Здравейте, уважаеми зрители, слушатели и почитатели на изкуството и на нашия канал Art Visor. Както казахме в първия филм, който направихме за художника Белин Мартинов, ще има продължение втора част, а може би и трета. Целта на нашия канал е да събере спомените на хора, които са контактували с художници, на самите художници, за това, което е било изминало, за техния път и за тая малка ниша, която да даде един отдих на душите ни в тежкия и агресивен живот, който ни заобикаля. Това е целта на нашия канал, най-безкористен, без никакви скрупули. В канала няма да има политика, няма да има злобата на деня. Така, втория филм е това и аз приветствам нашия гост, трикратен европейски шампион на 400 метра с препятствие, Янко Братанов, треньор и колекционер на изкуство. Защо съм го поканил? Той ще обясни всичко свързано с Белин Мартинов, което му е направило впечатление и контакта с него, но преди това аз, тъй като спонтанно ми дойде нещо за Белин, написах го и ще се позволя да го изчета, тъй като мисля, че той е по-компактно и по-ясна представа ще даде и по-събрано като текст. След това ще дам думата на Янко с най-голямо удоволствие. Като човек на изкуството ми е познато състоянието, когато стоиш и се мъчиш да осмислиш абсурдността на целия свят, на живота. Стоиш загледан навътре в себе си и се мъчиш да отговориш на въпроси, на които няма отговор. Защо има смърт? Защо живота е кратък? Защо ръцете на човека могат да раждат красота, да дават живот, да сеят смърт, да милват, да бият и прочее и прочее? Защо съществува въпреки цялата си алогичност в света? Хиляда защо? Белин Мартинов беше в това състояние най-често. Денонощно изправен, пристъпваш от крак на крак с запалена цигара в ръка пред лицето си. Пристъпваше, гледаше някъде в отвъдното и говореше. Не можах да го видя веднъж да се смее гръмогласно, екзалтирано над виц, над грешките на някой и на някаква излагация. Правеше ми огромно впечатление, че при него имаше само радост, и то тиха радост, както съм чел, че Исус Христос се е радвал и никъде не е споменато да се е смял. Белин имаше нещо изначално детско и чисто заложено в неговата същност, в неговото отношение към изкуството и към всичко, което го заобикаля. Той не съдеше, той констатираше, не правеше капитал от грешките на другите, беше до болка честен. Изпитваше страх от света да не би да бъде осквернено творчеството му и се мъчеше да осмисли и да обясни тайнството живот. Безкрайно ценни за нас бяха дните и нощи, прекарани в ателието му, спомените му за художници, за художествената гимназия в София, опитите да прави експерименти и различните материали за печат на суха игла, на офорт и други техники на гравюри. За съучениците му Иван Нинов, Иван Димов, Слава Бакалов, за преподавателите Петър Чуклев, Иван Кирков, все големи български художници и редица майстори на илюстрацията, за Симеон Венов, Румен Скорчев и други. Имаше точен усет за най-характерното при всеки, за силните и слаби страни, които помагаше човек да може да изгради един критерий и едно разбиране на изкуството. Белин обичаше най-много рисунката, която изведе на едни много високи върхове. Бих казал за него, че е българския Хокусай. Той сякаш гравираше своите рисунки. Штрих на майстор-гравьор, подреден, ситен, понякога едър, образуваш сиви нюанси, трептящи и пулсиращи, но с категоричен железен контур, духовна линия, очертаваща по пластичен начин не хора, а духовни същества в темата за малкия човек.
тема, извисена от него на високо, както в италианския неореализъм, както при Ван Гог, Пиросмани, Чонтвари, Майстора, Стоян Венев, Бараков и Домие и много други. Белин не беше абстракционист. Не беше абстрактен художник. За него човека беше пластична същност, изражаваща божественото съзнание, както в офортите на Рембрандт. Белин се родееше по един неоспорим начин до тия велики художници. Още повече сега, пред десетилетията от неговата кончина, мога смело да заявя. Но пак казвам, Белин направи голямо изкуство. И кое е голямото? Със своята слабост също. Само следвайки своя нравствен подвиг, да остане верен на себе си и това, че не се е смял и не се е подигравал и живееше достойно. Гледаше на света от високо, сътворяваше своите черни, понякога почернели от чувства герои, увлечени в делника си с проблемите на битието, малките къщички с дворове, които вече ги няма. С живота на жената, отрудена с шевната си машина и с детето до нея. С отрудения работник и жена му на масата под лампата осветяваше скромната вечеря и т.н. С точността на хирург правеше дисекция на човешкия егоизъм, падение, убит порив, но и надежда, чакана и жадувана от неговите типажи, смугли, изкулести, с огромни черни очи и отрудени жилести тела и ръце. Един от най-големите в нашето родно изкуство, достигнал висини само с молив, химикалки, фломастри и листове. Съвестта му го караше да се чувства като работник на фронта на изкуството, запряташе ръкави и работеше като жатвар на нива. Трудеше се целенасочено, приемаше изкуството като занаят, който може да те отведе в приказни светове. Работеше както миньорите на смени. Независимо коя смяна, той работеше 8 часа в най-тежко увличане и усилие на дарбата си да създаде качествено художествено произведение, независимо в каква сфера. Работеше след това уморен, почиваше, пушеше и разказваше. Чувстваше удовлетворение, че е минал един работен ден, в който съвестно е проживял и очакваше горкия всичко това да е забелязано, оценено и да просъществува с благородния труд на ръцете му. Уви, много тежко живя в оскъдица и недоимък. Такова неразбиране и страх да бъде защитен. Много нелепо се случи, но няма да отидем в тия сфери. Ще си спомняме за големия художник, който въпреки слабостта на психиката си, с теченията на живота си, можа достойно до последния си ден да измине пътя си с чест. По този повод на времето написах едно стихотворение, което сега ще ви го прочита. То е посветено на Белин. Стихосбирката ми е 44 пъти бялото от 2002 година. Там съм писал две стихотворения, едното е посветено на Янаки, другото е на Белин Мартинов. За послепис, за приятеля на поета, за оня без баща слабия ученик, който защитаваше неизменно до него дори и в най-тежкия миг. За приятеля с вечно изсапана риза от вино, прибрал се последен в противоположната посока на бохемската слава, винаги плащащ таксито. За приятеля на поета в свечената вярност в очите, едва сега посвещават поетите стихове, едва сега, когато очите му тихо изгаснаха. След това стъпление давам думата на Янко Братанов, който ще ни разкаже какви са неговите впечатления от тези години. Искам само да спомена, че Белин можа да просъществува и все пак да има някаква база, на която да може да работи благодарение на хора като Янко Братанов и Анелия Сидерова. Янко Братанов е колекционер на изкуство. Той много високо оцени таланта му, което му прави голяма чест
че някак си творчество на Белин попадна в добри ръце. Така че аз имах щастието да се запозная с него на времето, не помня как. Мисля, че при Анелия се запознахме, тъй като и тя колекционираше работи на Белин. И след това го заведах при Белин и така започна тяхния контакт. Давам думата на Янко. Не знам дали ще мога да добавя нещо, защото твоето слово беше много изчерпателно, много точно. Но аз ще бъда кратък и ще разкажа това, което съм изживял с Белин. С Белин се запознах малко преди това. Това се случи в галерията срещу Вирея. Тя е Гама. Общинска, не знам каква галерия, но и там висяха картини, които бяха за разпродаване. И от една страна художниците да се подпомагат, от друга страна да съществува галерията и все пак някакъв светъл лъч в това време, 94-5 година става това. Там имаше картина на Белин Мартинов, изобщо за мен неизвестна личност, непознат, която много Той ме беше хареса. много скромен, кой да го познава. Много ме хареса и просто бях впечатлен и бързах да я закупя веднага. Но тогава се случи, вие дадахте анонс, че не трябва да влизаме в злободневието, но един следобед, деня преди нашата среща, долара беше около 50 лева. И изведнъж започна да скача. 70, 90, 100 с часове. 150, 200, през 2 минути съобщава, 300, 500, стигна до 700 лева и спря. И на другия ден аз влязах в галерията и с галеристката обсъдихме и казвам, бе, долара стана съвсем различно, тук е писано 5000 лева, как е възможно, нали? Тогава дойде Белин и аз му казах моите съображения, не е редно, колкото се струва, вие ще определите цената, нова цена, той казва, не, аз съм определил тая цена и от нея не мърдам. Чакай, бе, това е нищо не, бе, без пари е картината. Не. Платих му картината и човека тръгна да се плати тока с тези пари. Трябваше да се плаща тока. Това разбрах от галеристката. Това страшно много ме впечатли и започнах да изпитвам една, как да кажа, потребност да го видя отново. След няколко дни пак го видях, той си продаде машината за графики. Не знам как се казва, преса или нещо, което не е ефтина, струва доста пари. Той е дарена без тогава, да, горнооряховски преса. Без ценица е дарена едно младо момиче и аз го питах, бе, Белин, защо без пари даваш тая преса? Тя е млада. Дано да й тръгне на нея. Дано да й тръгне. Та, в потвърждение на това, което казвате, той беше такъв човек, много затворен в себе си, а широко отворен към света. Рядко допускаше до себе си. Отворен към света. Той можеше да говори изключителен ерудит. Можеше да говори от Black Sabbath до Киркегор и Фройд. Той беше един философ. Цветан Стоянов, само че в друго измерение. Философ-критик. В рисунката беше изключително точен. Ако трябва да го сравнявам с някой, би го сравнил с Хемингуей. Както той пише точно, ясно, с къси изрази и така нататък. И като при него нямаше лигавене, но невероятен рисувач. Аз не мога да говоря като изкуствовед или човек на изкуството. Това, че предаване няма тая цел. Това, че събирам картини, няма никакво значение, но отново, ако се върна и започна отново да събирам картини, бих събирал картини само на Белин Мартинов. Казвам ви откровенно. Той човек споделяше с мен следното. Аз като почна да рисувам, искам да медитирам, да не правя грешка. Ръката му вървеше като, не знам като какво. Изпадаше в някакво чувство на нирвана, не знам, някакво такова състояние, което го правеше щастлив. Той просто летеше в рисуването. Погледа му беше невероятен. Той те разсъблича, той беше като рентген. При него
някаква фалшива нотка, някаква неискреност, тя веднага изпъкваше като муха в кисело мляко. Не можеше просто трябва да... Невероятен човек, който ме караше да се чувствам като една кръгла нула пред него. Защото ние с нашите желания, нашите, как да кажа, айде, мечти или нещо, да, забравяме за много неща. Той беше един Дон Кихот на новото време. Ето аз сега гледах една картина в къщи на Илия Петров, Дон Кихот и Санчо Панс. Той е Дон Кихот, Белин. Съвременният Дон Кихот на 20 век в България, който живееше тук в Стара Загора, в България. Но беше забравен от всеки. Както Маргото, както Галин Малакчев. Дон Кихот пипаше листата и обясняваше на Санчо, че трябва да се почистват, че трябва да се грижи за дървото, а Санчо отдолу до магарето, напълнал си томбака, държи две ябълки и се чуди и тях ли да излезе, защото се е надул до безкрай, или само да ги нахапи. Такъв беше Белин. Невероятен човек. Но имаше самочувствие. Самочувствие на художник, на българин. Веднъж ние се разхождахме с него, а това бяха незабравими срещи. Дълги лета тук в Стара Загора, с горещи нощи, с дълги следобеди, с които се качахме на колата и обикаляхме селата по Средна гора. Веднъж спрахме в едно село, сега не мога да ви кажа дали беше точно Дъбово или Тулово, и влязахме в селската кръчма. Седнахме и пием лимонада, ама бяхме на върха на щастието, една хладна кръчма, едно хубаво време и ние си гълтаме лимонадата. А на съседната маса стоеше един човек с една шапка тип Хелмут Шон и аз така го загледах и го казвам, Белине, този човек много прилича на Ненко Балкански. Той ви казва, ами може, той може да му е роднина, той е край Ненко Балкански, може и да му е роднина. Замълча и след няколко секунди каза, работническо семейство, тази картина е най-хубавата картина, рисувана в света на тази тема. Първо момент аз останах като гръмнат и викам, чакай. След това се замислих, започнах да преравям, да търся. Няма такова нещо. Във французите има малко, но... Има, но тая тема няма точно такава картина. Невероятна картина. Значи той имаше и самочувствието. Много приятен човек. Енциклопедия, нали, казах преди малко. Той можеше да говори за всичко, за религии. Всичко му беше ерудиран човек. Много начетен. Можеше да говори... парадокс, че баща му беше атеист и проповядаше атеизъм. Това беше най-голямата. Няма значение, но той познаваше религиите до безкрай. Какво нещо той можеше да говори от Египет, от пирамидите до инките, до Буда, до не знам къде, за всичко. И беше много, много начетен мъж. И невероятен човек. За съжаление, всички го уважаваха, даже негови колеги от академията, от гимназията, големи имена, като Газов, като Чепкънов и така нататък, които го уважават и които говорят за него, че е бил много напред още тогава, когато са били студенти. Но така или иначе никой не се сети да му даде една работа или да някакси да му помогне. То беше по редица неща, които няма да споменаваме тук. Както и да е. Това няма значение. Накрая се уреди, беше пазач на басейна. Ами аз помогнах за тая работа, не да се хваля с това, но просто нямаше изход. Чудех се какво да направя. Добре, че имах съученици, които бяха без СФС-то и... Какво мога да добавя друго? Ти каза абсолютно всичко за него. Не, повече може да се говори за него, за начина му на композиране като Айзенщайн. Той ми обяснявал с часове как има линията, как върви при Караваджо със светлината, как се извайват образите, които са нужни, които не са нужни, как потъват. Всичко това, той такава богата култура и обща култура имаше, че значи той си имаше двата вагона с книги, преди да почне да стане художник. Които много за съжаление ги нямат. Но при него беше живот изкуство. Беше неразделно. Аз имах там един текст, който не можах да го открия скоро. Бях го писал на времето как Белин, защото това беше факт. Имаше един хляб, който той ядеше един хляб на седмица, нямаше друго за ядене. Един хляб и един куп листови. И както рисува и си отчупи от хляба, това беше Белин.
той живя като художник до последния си миг. Единственият човек, който е живял като художник, това сподели с мен една Кавръков, гледахме една негова картина в Аверея. Ние отсядахме в Аверея тогава и гледахме картината. Той се възхищаваше и каза, да, това е единственият човек в България, който живее като художник. Няма друг такъв. Няма заплата, няма работа, няма щат, няма нищо. Не се интересуваше от нищо. Той човек беше над нещата. Много са впечатленията, но то много години минаха, 30 години от тогава минаха, мамо стара. И ние остаряхме, а той човека се замина. Дано да му е по-леко там, където е, тъй като доста тежко живее. Дай Боже, доста тежко живее. Нещо ще да казвам. Но остана като автор. Сега се правят периодични изложби, юбилейни негови, постоянно има експозиция голяма в художествената галерия, така че той ще бъде винаги достойно представен на публиката и на приятелите на изкуството. Благодаря от сърце за това, че ти откликна. Много трудно ми беше да се свържа с теб, тъй като 30 години не бяхме се виждали и аз бях забравил направо. После се сетихме с Мирослав. Спортистка, голяма лекоатлетка ми даде телефона, можах да се свържа и просто не повярвах, когато те чух от другата страна, тъй като не знаех къде си. Дали си в Катар, дали си по света някъде. И съм щастлив от това, че можахме да направим този контакт и да оставим нещо за Белин, което да могат зрители, слушатели да видят. Така че с едно приповдигнато, с едно добро настроение се разделяме тази вечер. До нови срещи!